Общата стойност на проекта е над 825 000 лева с ДДС. Проектите за културна инфраструктура по тази приоритетна ос се финансират задължително и чрез финансов инструмент, така наречения фонд менеджери, който представлява общинския дълг. А по самата си структура то е разделено на три линии. Едната е безвъзмездната финансова помощ от оперативната програма в размер на 572 079 лева и 56 стотинки. Финансов инструмент в размер на 193 216 лева и 6 стотинки и собствено участие на община Разград в размер на 60 000 лева. С финансовия инструмент да се финансират другата част от изпълнението на строително-монтажните работи, разходи за доставка и оборудване, разходи за авторски и за строителен надзор. Собственият принос на община Разград предлагаме да се изразява в финансирането на аудит, публичност и информация и разходи за организация и управление на проекта. Проектът включва регионална библиотека професор Боян Пенев, музикална школа Илия Бърнев и етнографския музей. Основната цел на проекта е подпомагане на енергийната ефективност и модернизация на културната инфраструктура в община Разград в подкрепа на развитие на местната общност, основано на знание, творчество и съвместен културен живот. Специфичните цели са подобряване на материалната база на три културни институции чрез ремонтни дейности в сгради и рехабилитация на дворните и прилежащите пространства. Следващата специфична цел е повишаване на енергийната ефективност на сградите и достигането на минималния клас на енергопотребление клас С. Да осигурим достъпна среда и възможности за участие в значими социални събития на хора в неравностойно положение, да увеличим броя на посетителите в културните институции, да повишим качеството на културния живот и стандарта на население на община Разград, да повишим привлекателността на град Разград и превръщането му в място желано за живот и организиране на културни и творчески мероприятия, подкрепа на устойчивото и културно-икономическо развитие на региона и местната икономика. Реалният старт на ремонтните работи зависи от датата на подписването на договор с финансиращия орган, оперативна програма «Региони в растеж». Ще се внесе предложение срока за дейностите вместо 30 да е 24 месеца, като до 3 месеца трябва да бъдат обявени обществените поръчки, а в рамките на една година да се подпишат договори с фирмите и да започнат реалните строителни дейности.